Двама съгласни на земята за каквото идея ще им бъде, Боже. Те се съгласяват да бъдат благословени една друга, Боже. О, халелуя! Нека децата им да се родят в една година, Боже, в името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин, Боже. Солери комо да дори каманче бъде. Очи в името на Исус. Очи в името на Исус. Боже, нека хората това, които вярват, да им бъде, че ние сме хора, които можем да молим, дори да се променя съдбата на децата, Боже. В името на Исус. В името на Исус, моля. В името на Исус, моля. Благодаря ти. Благодаря ти. Боже, молиме те това, което дойде върху младите, върху малките. Аз те моля да дойде върху тези мъже. Моля те, Отче, в името на Исус. Ти можеш да подействаш, Господи. Ти можеш да щупиш камъка, Господи. Ти можеш с Твоето Слово да сломиш оня твърд камък, това твърдо сърце, Боже. И да поставиш духа на покаяние в тези мъже. Аз те моля за това, Господи. Аз те моля да подействаш, Отче, в името на Исуса. Знаем, че ние сме сеячите. И сяхме, а Ти благослови след нас, Господи. Ти благослови семето на живота, Боже, в името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. Нека се дигнем ръцете нагоре. Господи, аз те моля, Господи. Имаш ръцете на всички ни, Господи, в това място, Боже. И те моля, Господи, Ти да дадеш право на всеки ни, да те познаят, Боже. И който Ти на небето, да си съби името Ти, Господи. Нека Твоя дух да слуги всяка на болен в името на Исус. Моля Те, Господи, погледни милостиво към всяко едно сърце в този квартал. Повярваме Твоята кръв върху всяко едно сърце, Боже. Нека да се обърне всяко едно сърце към Тебе, Боже. Ти имай милост, Господи, към всяко едно дете, към всеки един мой брат и сестра, Боже. Благославяме ги, Господи, с Тебе. Моята ръка не се е скъсила, Господи, да благослови всеки един на това място, Боже. Изцели хората, Господи, от ума, душа и тяло, Боже. Благодаря Ти, Боже Исус. Благодаря Ти, Господи. Алелуя! Няма по-голямо знамение и чудо да видите така, както плачат тези деца. Кой ги накара да плачат тези деца? Защо плачете? Алелуя! Защото Господ ги досегна, Той ги пресегна с Неговата десница, с Неговата пропълнена ръка. Кръвта на Господ Исус Христос е пролята върху тях. Ето за това плачат тези деца. Затова нашият Бог е жив Бог. И това да умолявам тези, които чухте днес, тези, които изнахте днес, тези, които плачете днес, елате всеки ден в този храм да сте пред Господ Исус Христос. Бог ви обича! О, Боже, благодаря Ви, Боже мой Татко. Благодарни сме Ти, Исусе. Алелуя! Брат се моли за мен. А тебе се моли без сестра. О, слава на Тебе, Боже мой Татко Небесен. Ти знаеш, Боже мой, всекидна болест. И ние сме изцелени в Твоите рани, Боже мой Татко Небесен. Твоите рани сме изцелени, Боже свят. Това заповяда на всеки дух, депресия и болест. Още сега в името на Исус да напусне. Съвършено изцеление, Боже мой Татко Небесен. О, халелуя! Алелуя! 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 Слава на името Ти! Слава на името Ти, Боже! Чувствам Твоето изцеление, Боже мой Татко. Благодаря Ти, Отче, в името на Исус. Халелуя! Благодаря Ти! Благодаря Ти! Благодаря Ти! Благодаря Ти!
Благодаря ти, Отче. В името на Исус те благодаря. В името на Исус те благодаря. Благодаря ти, Боже свят. Халелуя. Бог да бъде с всички вас, любезни брати и сестри. Дано това, което виждате, да не ви съблазен, а да бъде потик на вашата вяра. Това Бог го прави чрез малките да застрами големите. Че малките имат сърца, а големите са малко по-кореви сърцата им. Благославям ви в славното име на Христа Исуса и вярвам, че когато ние отново дойдем, ще ви видим в училището на Господа, където се учиме как да се спасиме. В името на Исус. Мир, благодат и милост. С Исус сега намерил пътя на живота. Бях на ръба, Той подаде ми ръка. И ден по ден вървя с Бог в една посока. Няма да спра, няма ще се отводя. Ето така ще си живея, с усмивка аз ще пея. Ще го следвам и слава, слава Исус е моя Бог. Ето така ще си живея, с усмивка аз ще пея. Ще го следвам и слава, слава Исус е моя Бог. Тази война дявола ще победя ми. Имам сила, знам, ще сложа край на всяка мъка в името на Спасителя. Ето така ще си живея, с усмивка аз ще пея. Ще го следвам и слава, слава Исус е моя Бог. Ето така ще си живея, с усмивка аз ще пея. Ще го следвам и слава, слава Исус е моя Бог. Ето така ще си живея, с усмивка аз ще пея. Ще го следвам и слава, слава Исус е моя Бог. Ето така ще си живея, с усмивка аз ще пея. Ще го следвам и слава, слава Исус е моя Бог. Бог да бъде с всички вас.